Сега това е Исузу. Миналата седмица ходихме на път с него и на прибиране, както карахме, изведнъж вътре в купето се разнесе страшна миризма на нафта. Отворихме капака на двигателя. Той се намира ето тук, между екскурзоводската и шофьорската седалка назад. Видяхме, че е олят с нафта. Запалихме го така както е отворен и видяхме един маркуч, който е пробит. Като гледахме малко по-сериозно маркуча, видяхме, че един такъв като стиснат и спит, все едно сме затулили другия край и сме дърпали с въздух наобратно. Такъв свит изглеждаше, даже самата армировка вътре се беше изличила на самия маркуч и беше станала дупка. И като запалим, хвърляше като фонтан. Така, успяхме, слава Богу, да го направим на пътя. И общо взето, когато спряхме и видяхме, че там е пробит, отидохме отзад и отворихме капачката на резервуара. В момента, в който я отворихме, и резервуара издумка. Тоест, караме горивната помпа, дърпа нафта и прави вакуум в резервуара. Сега, първо мислехме, че е проблем с капачката, защото мислехме, че капачката е такъв вид, че когато дърпа нафта, тя трябва да пуска налягането нататък, за да не прави вакуум. Тук отдясно имаме, сега малко трудно се вижда, но имаме един маркуч, който всъщност е преливник, тъй като той влиза в гърловината назад. И като се загледахме малко по-сериозно нагоре и виждаме ето тази тръба, където седи ето тази клапичка. Така, тази клапа е отгоре завита и целта е, когато помпата дърпа гориво, тук да смучи въздух, за да може да не става вакуум, а когато дойде гориво нагоре, евентуално ако сме напълнили догоре и лято се разшири, тази сачма с тази клапичка вътре, горивото го дига нагоре, залепва така и тук не може да премине наобратно, за да прелее гориво. Така, беше много зацапана. Сега тук се вижда една пружинка вътре. Много зацапана беше, надухме с уста надухме, за да видим дали преминава въздух. Едвам с много голямо усилие. Минаваше, затова прочистихме всичко. В момента върви много свободно. И така, е тази глупост. Малка клапичка, която просто се беше зацапала явно от мизерия. Направи така била, че за малко да не остави на пътя. Имайте предвид, че някъде там, ето къде седи, това нещо от време на време трябва да се преглежда. Тук е мизерия, гумите са там отдолу и си хвърля прахоляци, така че имайте предвид, това нещо подлежи на поддръжка.